Награждава в категорија 36 килограма. Трето място Василена Иванова шампион. Второ място Зорница Чебурато Лески Софија и прво място Наташа Свирчевич Србија. Награждаване категорија 40. Трето място Стела Домовска Левски Карлово. Второ място Роси Димитрова Ставен и прво място Викторија Мадокова Левски Карлово. Треньор на Карлово. Награждаване категорија 44. Алина Пулина Челябинск, трето място. Анжелина Крумова, ЦСКА, трето място. Второ място Румяна Василева Ставен. Първо място Алина Данилова, Лебяна Русия. Это не бесплатно. Кой давал? Кой давал бесплатно? Кой давал бесплатно? Кой давал бесплатно? Кой это бесплатно? Не, мы поймем. А, добро, не стоит. Бесплатно туда не прибыло. То не бесплатно. А, добро, туда стало. А надо? Я не стал на сайте. То и аж купала за мой клуб. О, красички, извини, за что? Не, он не вас дал. Алина Булина Челябинск. Алина Абулина. Так, а ты что ты нашла мальчик? Пара там, я не могу. Не мой, не мой. Кто не видит? Здорово, ладно. Будешь тут лошадь плохой. Какая блока мальчик? Третье место в категории 48. Ванеса Алендарова, Михрен Сандански. Второ място Михаела Чорлева. Гладиатор Стамбулийски. Първо място Лидия Бранчева, шампион. Ой, селяйте. Thank you.
ispite sve sa tim kako to ide za taj projekt. Ja sam stigao sa vas na svojim ispite sve. Категория 52. Първо място Оля Ангелова ЦСК, второ място Нида Дип Прайт. Сега 10 минути, примерно, може да направиш паса и да чуя съвсем различно. Награждаване категория 30. Трето място Котов, Колата. Трето място Марков, Ставен. Второ място Григоров и Минден, София. И първо място Ален Кайч, Сърбия. Thank you.
kategorija 42, treto mjesto. Ivanov Staven, Atanasovska odluka, второ място Мязи Падаре Белица и първо място Гоша Клешенков, Комета Разан, Русия. София. Трето място Хаджие Бойни спорт група на Гърище. Второ място Стефан Юркович Сърбия и първо място Алиша Иван Белица, категория 46.
Dani, kad si Boro Price? Категорија 60. Трето място ни одимо Филипне Софио. Трето място Гавлов Кодокан. Второ място Шопов Кодокан. И първо място Танец Спарта. Трето място, второ място Григоров Илинден София и първо място Тенев Шум. Я не знаю, не буду.
все, я сейчас скажу. Сейчас подождите, чтобы я ничего не забыл. Thank you.